Тази вечер гост-коментатор в нашото студио е професор Кръстю Петков. Повода да го поканя е следния, уважаеми зрители. Сега ще видите едно видео, което е качено на сайта на една гражданска организация в Европейския съюз, която ни призовава всички нас да подкрепим страшно интересна инициатива. Инициатива, която е наречена базисен доход или основен доход, който трябва да се осигури на всички европейски граждани. Вижте какво представлява този сайт и това послание. Аз зад кадър ще ви преведа това, което сега виждате. Видео. Днес бюджетни организации, бюджетни ограничения изглежда са единственият отговор за справяне с икономическата криза в Европа. Въпреки това хората стават все по-бедни. Автоматизацията на производството и обогатяването на финансовите институции променят нашето отношение към работата. Произвеждаме все повече с все по-малко хора. Безработицата достигна критични върхове и заетостта вече не е гарантирано право на всеки. Добрата новина в случая е, че досега никога не сме произвеждали толкова много блага. И докато тези блага се произвеждат от всички минали и настоящи поколения, тези блага са неправомерно разпределени между гражданите. Ние като европейски граждани предлагаме алтернатива. Това не е нова идея, но сега е времето да се приложи. Нарича се безусловен базов доход. Чували ли сте за него? Все още не. Но член 25 от Всеобщата декларация за правата на човека гласи следното. Всеки човек има правото на жизнен стандарт, необходим за поддържане на него и семейството му, включително прехрана, облекло, жилище и медицинско обслужване, както и необходимите социални грижи. И, разбира се, правото на осигуряване в случай на безработица и болест. Там, в този член 25 на Всеобщата декларация за правата на човека, е записано: основният доход трябва да е универсален, индивидуален, безусловен и достатъчно висок, за да гарантира достоен живот на всеки и участие в обществото. Това фундаментално право за човечеството не само ще изкорени бедността, но и начин да се развива непазарно ориентирана заетост, като например артисти, родители, доброволци, а в същото време това е икономическа мярка. Основен базов доход за всички означава подкрепа за местния бизнес. Това ще ни позволи да упражняваме нашето гражданство в пълнота. А как ще го финансираме, питате вие? Лесно, много лесно. Имаме няколко предложения. Първо, данъчно облагане върху високи доходи и транзакции. ДДС върху луксозни стоки и замърсители, но най-вече финансиране чрез опростяване на много дълъг списък от съществуващи доходи и съответните им административни услуги, които са станали безполезни. Това, което ние предлагаме, е много по-лесно, равноправно и прозрачно. По същество, всеки получава основен доход, без дори да пита за него. Разбира се, от вас, от нас зависи дали ще работите за повече пари. Ние като европейски граждани стартирахме официална петиция, наречена Европейска гражданска инициатива, за да накараме евроинституциите да проучат нашия манифест. И какво се случва? За да се случи всичко това, първо трябва да преодолеем минимален праг от най-малко 7 държави, а вече в момента 15 страни се включиха в кампанията и са готови за събирането на още и още подписи. И така, уважаеми зрители, това е една много интересна инициатива. Затова съм поканал професор Кръстю Петков, който, както разбирам, е емисарят на тази инициатива в България, ако не греша, разбира се, професор Петков. Добре дошли в нашото студио. Добър вечер. Един от хората, който помага това да се случи. Кажете за какво става дума, тъй като звучи страшно привлекателно това, което чухме сега. Дори звучи като утопия. Някои наричат тази идея утопична. Но мина времето на обсъждането на такива абстрактни теории и варианти и вече в Европейския съюз движението за безусловен базов доход отива към конкретни варианти за решение. Идеята е да се съберат 1 милион подписи от европейски граждани и по този начин Европейската комисия, Европарламента да се занимаят в съвсем конкретен план с тази идея и да започне нейното прилагане, разбира се, в един по-дългосрочен план. Сега един го уточняваш въпрос. 1 милион подписа трябва да се съберат, тъй като това е изискуемия минимум, или ще се съберат 1 милион подписа? Ами това е целият въпрос. Трябва да съберат минимум 1 милион подписи.
в момента се събират и идеята е в България, до тук са събрани над 2000 подписи, те да станат до 14 януари 5-6 пъти повече. 2000 е много скромно, бих казал мизерно просто. Ами това е така, защото за сега с подписката се занимава една група инициатори, които са свързани с Движението за безусловен базов доход в България и поддържат връзка с европейските си колеги. Това е неправителствената организация Синя птица, главно млади хора, които от около година и половина-две пропагандират идеята. Но през последните седмици имаме сериозни разговори с синдикатите, с Европейската мрежа антибедност в България, Съюза на икономистите и други структури, които са готови, съюзи на пенсионерите, които са готови да се форсира подписката и България да изпълни квотата, която е определена. Аз мисля, че 15 000 подписи могат да се съберат. Напълно е възможностите на страна като България и има достатъчно просветени, грамотни икономисти хора, които ще разберат предимствата на тази концепция и на тази практика. Кои са организаторите на тази подписка? Кои са хората и организациите? Кой стои за всичко това? Това е Европейското движение за безусловен базов доход, в който най-активни са колеги от Германия, от Холандия, от Белгия. Най-богатите държави. Това не е ли малко странно? Най-богатите държави предлагат на най-бедните да се помогне по този начин. Най-богатите, защото те не могат да търпят, не могат да приемат, че в собствените им страни има хора, които са изпаднали в крайна бедност или са изключени от пазарите на труда и техното съществуване зависи само от подаянето. Искате да кажете, че в Холандия, в Белгия, в Германия бедността настъпва? Разбира се. Първият ми разговор за безусловния базов доход беше в Холандия и Белгия. Когато колегите казаха, имаме проблем, колеги икономисти, социолози, имаме проблем, крайно бедните в страната надхвърлят 6%, моят първа мисловна реакция беше да видим проблема. При нас са над 20% вече. Но там е създадена друга атмосфера. Има социална чувствителност, нетърпимост към това, че хора са оставени без препитание, с несигурни шансове да си намерят работа и оттам идва и самата идея. Заедно с това имах възможност още през 90-те години да говоря с един от най-богатите хора на Белгия, който инвестира и в България, Ролан де Шатле. Той беше тогава шестия по богатство и той е председател на партията за безусловен базов доход в Белгия, която взе 2,5% на изборите. Когато в България седнахме да говорим с него, моят първи въпрос, тъй като не бях запознат тогава с същността на тая концепция, беше: Ролан, откъде ще се вземат пари? И той вика: дай ми данните за вашия бюджет, за вашите данъци, аз ще ви направя преизчисление, така че не е необходимо от някъде да се вземат заеми, за да се... Вие дадохте ли му данните? Няма как да го направя. Тогава нямах такъв достъп. Но той е готов, а има и екип от икономисти, които могат да направят изчисленията така, че да не се стигне до нещо, което хората, които не са запознати, казват: ама ние без това нямаме пари, на кого ще дадем сега? Добре, става дума за преразпределение или става дума за ново данъчно облагане, както се предлага в тази петиция, по-точно данъчно облагане на по-високите доходи? И то във Франция вече се реши, Конституционният съд потвърди решението да се доходи над 1 милион да се облагат с данък 75%. Предлага се скандинавския модел. Има ли някаква връзка това решение във Франция и тази практика в Скандинавия с тази инициатива? Има и то, връзката е пряка, защото вие правилно казахте, без преразпределение не може. Преразпределението става по пътя на промяна в данъчните системи. И заради това източниците са няколко. На първо място да се промени системата за данък добавена стойност, да се повишат акцизите, особено на луксозните и вредните стоки, и да се въведе една прогресивна скала. Аз лично смятам, че френския вариант е твърде радикален. В България има плосък данък, но трябва да се мине към умерена прогресивна скала. Заедно с това вече се спомена тук данъка за финансовите транзакции. Той така или иначе вече е тръгнал и 11 държави в Европа вече го подкрепят. Няма никакъв проблем България да е следващата, която да каже да. Както се казва, бълхади ухапала, тези, които ще им се налагат половин до 1% подобен данък за банковите транзакции. Да, но вие се спомняте как реагира Лондонското сити на тази идея за
данък върху банковите транзакции. Лондонската сити, през който минава най-големия оборот на милиардите в света, доколкото знам. Това е така, защото те отстояват интересите на едрия капитал и дори 0,5% им се видят много пари. Същевременно, ако трябва да търсим икономическа справедливост, нека да припомня, че само далаверата с манипулирането на либора нанесе щети за 8 трилиона долара на клиенти по целия свят, едва ли не, но главно на континента. Значи може едни да злоупотребяват и да крадат, а когато стане дума за преразпределение в полза на хората, които са закъсали, нямат работа, нямат шансове да издържат себе си, семейството и децата, тогава казват, йок, не, това не било пазарно. Сега обаче, ако тук в студиото има един икономист, той ще ви каже, че не е ли по-добре да се говори за ръст на икономиката, на производството, а след това за преразпределението. Не трябваше ли в тази инициатива да има и такъв момент? Това като идея, аз бих казал като религия, умря. Който не разбрал България, икономист или макроикономист или финансист, просто не може да разбере за какво става дума през последните 5-6 години, откакто избухна кризата. Не случайно в видеото, което коментирахте, беше казано, че пътя на строги бюджетни икономии, чрез това да се стимулира растежа и когато натрупваме пари да се дадат повече на хората, вече изчерпан, той се доказа като контрпродуктивен. Той води само до по-голям застой в икономиката. Затова насочването на и преразпределението и пренасочването на доходи към хора, които имат крещяща нужда, това не значи да седат вкъщи да мързелуват, разбира се, нищо да не правят, ще даде стимули, като се почне от намирането на работа и се стигне, защото хората ще почнат да изразходят за образование на себе си, на децата, за преквалификация и така нататък, и се стигне до инжекция в потреблението. На това се разчита също така в много голяма степен. Тоест, нека да степен. опростим нещата. На всеки гражданин на България, в конкретния случай говорим за нашата страна, се осигурява минимален доход за оцеляване, за преживяване или за нормално съществуване, тъй като и в момента има минимална пенсия от 136 лева, социална пенсия, която не е достатъчна дори за плащане на сметките, социалните. Вижте, и минималната пенсия, и минималната работна заплата не са обвързани с линията на бедност, така както повеляват европейските стандарти. Значи, че основният базов доход в България ще е по-висок от минималната работна заплата от 340 лева. Разбира се, това са различни неща. При минималната заплата се договаря минимума, който се отнася за хората, които работят, и над нея се договарят онези равнища, които вече са свързани с производителността на труда, резултати от работата и така нататък. При така наречения задължителен минимален доход, който влиза вече като предложение в Европейската комисия. Задължителен минимален доход, на тези, на които не им стига минималната заплата, за да покрият нормата за минимален доход, а тя се предлага да бъде минимум 400 евро за всички минимум страни в Европа, им се додава нещо. Безусловният базов доход се отнася не само за работещите, то се отнася и за неработещите, за всеки гражданин, който е навършил 18 годишна възраст и по Конституция има право да ползва тая схема. То трябва да влезе като конституционно задължение. А онези, които са сираци и са под 18 годишна възраст, също така могат да получават безусловния базов доход. Ще има ли единен стандарт за и за работещи, и за неработещи? Ще има ли европейски единен стандарт за базов доход? Както има 400 евро минимално заплащане в някои държави от Европейския съюз, ще има ли общ за целия Европейския съюз базов минимален доход? Твърдо фиксиран няма как да има, защото равнището на икономическото развитие в отделните страни е такова, че не можеш да кажеш и в България, и в Швеция. Това ще има диференциран подход. Ще има диференцирано, ще има така наречен социален под. Никой не може да пада под него. Колко да бъде той, вече е въпрос на изчисление. И аз не мога да се ангажирам тук за безусловния базов доход. Мога да кажа само, че предложеното от Европейския икономически и социален съвет за задължителния доход, който е свързан с хората, които работят, от 400 евро, е нещо, което не е измислено просто така, а е направено на базата на изчисление. Нека да пуснем нашите зрители. Това е новина от края на миналата година. Въвежда се в Германия, ако не греша. Минимално заплащане 400 евро, а както казахте и вие, доплаща се от държавата.
Страната, която е въвела това нещо и от която се взема модела, е Франция. Всъщност там се въвежда определен минимум от около 600 евро и се доплаща на онзи, който не може да си изкара. Германия направи друго. Тя, след като дълго време не желаеше да въведе минимална работна заплата, най-после, в резултата на споразумението между християн-демократи и социал-демократи, стигна до истината, че трябва да има минимална работна заплата и вече в резултат на това споразумение от тази година Германия преминава и остават само 2 или 3 държави, които няма да имат минимална работна заплата. Не трябва да бъркаме минималната работна заплата с безусловния базов доход, който се отнася и за онези, които не работят. И за онези, които не работят. Които са временно станали безработни и така нататък. Не е задължително свързано получаването на безусловния базов доход с това да имаш работа. То е индивидуално гражданско право. Това е Нека временно разширя темата, тъй като сега е актуално именно тази тема за българските, свободният европейски пазар за българските и румънските работници. Няма ли опасност при минимално заплащане на труда във Франция 600 евро, а в Германия 400 евро, българи и румънци, които са нископлатени, нискоквалифицирани, да не кажа неквалифицирани, да предпочитат да минат в сивата икономика, а не на минималната работна заплата в Германия и Франция 600 евро? Всъщност аз допусна грешка, минималната заплата, която трябва да се получава, е около 1000-1200 евро нагоре. Да. Сега вие ми задавате един въпрос, който иска анализ. Няма еднотипно поведение на българските имигранти в тези страни. Аз се занимавам от 4-5 години с група колеги от Холандия, Белгия и Германия с този въпрос. Значи за едно отиват така наречените социални туристи. Те са главно от ромски произход. И те ползват системите на социалните помощи, които, ако в България ще получиш 150-200 лева, там получаваш примерно 600 евро нагоре. И се умяват по някакъв начин не искат да се върнат в България. Аз говорих с тях, срещах се и в Холандия, и в Белгия, и в Германия и така нататък. Срещу тях роптаят най-вече западноевропейците. Другите са българи, които отиват обикновено на базата на сключени договори, така наречени postal workers, между български и, примерно, немски работодатели. Те отиват и получават заплати, които не са немските заплати, но все пак са 2 до 3 пъти повече от българските. Аз смятам, че това са хора, които дават принос за немската икономика или за белгийската или за холандската и няма защо някой да ги обвинява. Да, съгласили се да работят при по-ниски ставки, но така или иначе това е станало. И накрая има една група български имигранти, които по нищо не отстъпват нито на немците, нито на белгийците, нито на които да са други специалисти, високо квалифицирани и които работят по техни стандарти. Някои са издигнали високо в иерархията на корпорациите. Какъв е проблема? Те да стоят, някои от тях да се върнат и така нататък. Категорично съм против да обобщавам и да, като се каже българин имигрант, това значи първо, че е мургав, второ, че отива за да изпомпва социалните фондове и трето, че подлежи на депортация. Слава Богу, че все пак се направи една крачка към нормализиране на тази ситуация. Сега, да повторим още веднъж това, с което започнахте, за да могат нашите зрители да разберат каква е инициативата. Бихте ли казали, трябва да се съберат от българска страна най-малко 15 000 подписа? Ако може и повече. Ако може и повече, за да може да се преодолее този праг от 1 милион подписа в рамките на целият Европейски съюз. Точно не говоря за страните в Европа, а само в Европейския съюз. До момента са се включили 15 държави. Да, вече са 17 по моя информация. А къде хората, ако желаят да се подпишат, да отидат, да се свържат с кого и къде? Най-напред и най-достъпен е сайта, който в началото дадохте. Да. Всеки може да влезе и да направи не толкова сложна регистрация. Финала на сайта именно. Да, подкрепям. Да. Както са го направили тия близо 2000 души българи. Освен това, от понеделник на редица места в страната с подкрепата на синдикати, пенсионерски съюзи, Сдружението на домните работници, на Европейска мрежа антибедност и така нататък, ще бъдат изнесени маси или ще бъдат дадени съответните формуляри, за да могат хората да се подписват.
Антибедност мрежата беше ръководена от господин Дохомир Минев, който е особено активен по тази тема. Именно. Ние с него сме гостували в Брюксел преди, ако не греша, 6-7 години по тази тема. И аз тогава забелязах, че представители на Италия ми направиха впечатление и във Франция, говориха за бедността в тези две държави. Дори във Франция се издавал вестник с едно бунтовно име революция или протест. Да. И тогава се запитахме, чакайте ли във Франция или в Италия има бедност, която настъпва. И тогава разбрах от изказванията и от материалите, които четох, и благодарение на Дохомир Минев, че всъщност бедността е порок и на Европа, и то на Централна и Западна Европа вече. Разбира се. В това число и на Съединените щати. Един от най-острите проблеми в момента в Съединените щати е проблема за бедността и неравенство. Не случайно последната ключова реч на президент Обама беше посветена изцяло на неравенството. Това, както се казва, човек да се чуди, връщаме се 60-70 години назад. И всичко това благодарение на алчния финансов капитал, ако трябва в едно изречение да обобщи. И на финансовата доктрина, религията, която стои зад него, това е ултранеолиберализма, или както нашия именит сънародник професор Цветан Тодоров нарича, новия научен капитализъм, новия научен либерализъм. Той замени научния комунизъм. А сега легитимира това. Да, който може, ще стане свръхбогат, няма значение как е придобил парите. А който не може, грубо казано, да си гледа работа, да мре. Добър вечер, слушам ви. Добър. Заповядайте. Искам да задам следния въпрос. Професор Петков, България е ратифицирала хартата за правата на човека, в чиято съставна част е пакта за социални и икономически права, където са закрепени правото на труд и на такова възнаграждение за труда, с което човек да издържа не само себе си, но и семейството си. Това свое задължение България не изпълнява в продължение на 24 години. И сега по отношение на базовия доход. Такъв доход имат в Великобритания британски граждани, а сега научаваме в последните месеци и последната година, че и българските роми се възползват от тези социални системи. Аз искам да попитам, след като много българи повярваха на господин Иван Костов, който им казваше, вие трябва да работите на 3 места, както го правят американците, и много българи се хванаха на въдицата на господин Костов и работят и си осигуряват един сравнително... Дайте въпроса. Какъв е въпросът? Искам да попитам, този доход ли ще бъде облаган с 75%, за да могат мързеливи хора или пък хора лишени, но има хора, които традиционно растат на социални подаяния и разгръщат своята популация. Това нещо ли ще бъде стимулирано с този минимален базов доход? И нека всички да помислим какви ще бъдат последствията и резултатите. Да, благодаря, разбрах вашия въпрос. Това, което предлагам, само за момент, това, което предлагам е труд за всички. Първо, аз бях достатъчно ясен, че не смятам за удачно в България да се въвежда такава ставка от 75%, нито от 55%. Колегите икономисти, които работят, са за това да се въведе умерена прогресивна скала, която даже да улесни, да облегчи хората с минимални доходи, да се въведе необлагаем минимален доход и така нататък, но максимум на този етап би трябвало да бъде 25-30%. Второ, не става дума да се вземе от едни и да се даде на други, като се казва, ето вие сега стойте се, наслаждавайте на това, което ви се дава като подарък, като привилегия от държавата и правете каквото искате. Въвеждането на системите на безусловен базов доход е свързано и с определени изисквания и промени в съзнанието на хората. Там, където се въвежда, тъй като още никъде той не е въведен в чист вид, а се въвежда така наречени минимални социални стандарти по различни плащания, там, където се въвежда, предполага висока степен на гражданска отговорност и съзнание. Като ти дадат индивидуална долна граница на 1200 евро, това означава, че тези пари ти ги използваш за храна, за образование, за подкрепа на децата, да можеш да си плащаш квартирата, отоплението и така нататък, а не с тях да живееш по начин, който те прави, как да наречем,
иждивенец, човек, който живее на гърба на другите. Значи, отиваме към края на предаването. Още веднъж, от понеделник всички български граждани, които желаят, ние ще им съобщим от това студио, разбира се и в други медии, предполагам ще имат тази информация, ще могат да се подпишат в петиция за, кажете още веднъж. За безусловен базов доход, петиция, която се инициира от Европейската мрежа за безусловен базов доход, и след като се съберат 1 милион подписи, вече влиза за обсъждане в Европейската комисия и Европейския парламент. Това отваря вратата след няколко години тези идеи да станат реалност. И аз съм уверен, че Европа няма друг път, освен този, при тази ужасяваща бедност и социално неравенство. А от икономическа гледна точка вече има достатъчно авторитети, които са доказали, че това няма да се сипе нито бюджета, нито финансовата система, публичните финанси на държавата, да не пропусна, защото предполагам, че още от утре така наречени пазарни фундаменталисти ще нарекат това, което сме обсъждали фантасмагория или глупост, че още Милтън Фридман, а преди него Джеймс Тобин, Кенет Гълбрайт, Самуелсън, още след Втората световна война и особено в края на 60-70-те години лансират тази идея. Лансират не другаде в Съединените щати. България, вместо да вземе и Европа подобни идеи оттам, взе идеята за плосък данък, за регресивен данък, който обаче не е въведен и никой няма да бъде въведен в Съединените щати. Благодаря за вашето гостуване, професор Петков. Предлагам да бъдете в това студио отново, когато завърши подписката под тази европейска петиция.